Значи нари на живот живеят за почивката и месеч ти е оборот. Пъста в държавата идва от народа, но от нас не се използва за личната изгода. С медийната пропаганда държат ни заблудени, да ни смажат и морално твърдо са решени. Потискане на мислите и експлоатация, фалшиви хора водят ни към деградация. Морална абдикация, насажда се омраза, война с оконите, както в ивицата газа. Изплащаме на кредит своите животи, слепите народи водят ги идиоти. Свобода, толерантност за пазарни интереси, за мнозинството роби, единствено репресии. Това, което дава власт, любов към парите, не те е правят хуманист, скрив се зад лъжите. Доминиращата класа управлява 100%, от тях са и заекти местата в парламента. Идеологията е грешна, монопола е тотален, въпреки че за вас страха е банален. Зариебат и хаоса, както каза гетосиста, из цялата верига просто сме маниста. Предначертан е пътя, годините се движат, а играчите зад маски пионките ги движат.